Чува снимайте, чува! Син показва им, що ли? Като събереш близо 3 милиарда повече от контрабандистите, като спреш за 1,7 поръчки, що лъжи? Нито ми е за първи, нито ми е за последен път. Кога? Да влиза в клиника за лудница. Толкова ми е спокойно. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не от дяволите. Спокойно, всичко е наред, без пот и без изстъпление. Кога? За лудница съм. Левски първоначално отказал. Господин Млад Мерин. Хабиби, псуваш ли ме? Кога? От тези неща разбирам. Вижте, няма да ви отговарям, ако крякате така. Ако ти плати един шалон, тогава ще видиш. Казах, за заплахи повече няма да говоря. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Сега ще ми слушате ли, задавате въпроси и продължавате да крякате. То го пише в документите. От Ахмед Доган е този, който назначи Делян Пеевски. Ако не знаете, да знаете всичко. За умрелите или хубаво или нищо, е вдушен с жица, след това запален и заровен. И хвърлен на влаковата линия да го размаже. За умрелите или хубаво или нищо, и хвърлен на влаковата линия да го размаже. Аз не съм идиот. Хабиби, спиш ли добре? Близо 5 милиарда лева не са отишли в различни посоки. Кражба колко може, това е. Информацията е занаят. Кражба колко може, това е. За лудница съм, на дъното съм, за никъде съм.